Уважаеми слушатели, малко след 11 часа започва предаването Без рамки на Радио Шумен, едно предаване за изкуство и култура. Днес за вас ще работят водещият Антони Димов и музикалният редактор Данаил Денчев. Без рамки днес ще посветим на предстоящото издание на Международния театрален фестивал Думеви театрални празници Нова българска драма, който ще се състои от 11 до 16 май в Шумен. Днес за предаването Без рамки на Радио Шумен ще поговорим с трима души за предстоящото 23-то издание на Международния фестивал Думеви театрални празници Нова българска драма, което ще се проведе от 11 до 16 май в Шумен. Първо ще ви срещнем с Илия Раев, директор на Драматично-кукления театър Васил Думев и председател на сдружение Нова българска драма. След това пък ще си поговорим с селекционера на фестивала Кремена Бабачева и писателя Милен Русков, автор на романа Възвишение, по който Пловдивският театър направи постановка, с която ще участва в фестивал. Но първо даваме думата на Илия Раев. Към него е въпросът защо една от предварително обявените пиеси отпадна от програмата и защо се наложиха промени в състава на журито. Те винаги се налагат единствено благодарение на заетостта. Например, едно престижно жури, всички са безкрайно благодарни в първия миг, но една седмица за един зает актьор, за един зает режисьор, за един зает дори музикант, в смисъл композитор театрален, каквато е примерно Петя Диманова, която прави музиката обаче на Аскер, и дългите празници, великденски и първомайски, попречиха тя да си осъществи предварителната работа за Аскера, който е на 24 май, и точно по време на нашия фестивал трябва да записва артисти, които са доста заети, и да оформи цялата музикална картина на самото тържество на 24-ти, раздаване на Аскерите. Тя е достойно заместена от Елин Рахнев, един поет и театрал, който има своето място вече в театралния живот в България. Да, между другото Елин Рахнев също е доста успя да се преправи програмата, имаше и премиера онзи ден в Народния театър, но успя да дойде, а пък това е престижно. Ние миналата година на миналото издание имахме член на журито Теодора Димова. Ето сега Елин Рахнев. Георги Господинов изглежда никога няма да може да дойде, освен ако не разместим фестивала в друг месец, защото винаги през месец май ходи да преподава в Германия и просто му е зае този месец. А иначе с голямо удоволствие би искал да дойде, да види какъв е фестивала, да види този профил нашия Нова българска драма и откриването на Нова българска пиеса. И с удоволствие прие още преди няколко години, но всяка година просто часовете му са тия. Но това не значи, че няма други пишещи хора, които могат да участват, а пишещият човек разбира и от театър също много добре. Това, че към момента билетите за някои от 12-те представления, участващи в програмата, вече са на изчерпване, говори ли за засилване на интереса на шуменската публика към този театрален фестивал? Определено, аз мисля, че от 4 години, да не преувеличавам, но твърдо от 3 години насам, има много голяма жажда в изчакването на началото на този фестивал, и хората още от месец март започват да говорят за него. И сега тая година вече, ако този момент е така растящ на всяко издание, се получи така, че примерно за откриването, за първото представление, Възвишение, заглавие, което спечели и Кари много и сега номинирано за Аскери, това представление няма билети, имаме доста сърдити зрители, които се обадят кога ги пуснаха, кога свършиха. Еми, дай Боже винаги да се вършат по този начин билетите за представление в нашия. А обмисляте ли варианта в някое от следващите издания да предложите и пакетна цена и пакетна услуга за зрителите, които искат пък да видят всички представления? Защо не е с отстъпка? Възможно ли е едно това? Това не е невъзможно. Това не е невъзможно. Не, че не сме се сещали за такова нещо. Не сме имали предвид и други такива форми за целогодишно посещение в театъра и така. Не сме го осъществили. Може би и наш пропуск, но не знае това дали е осъществено преди създаването на афиш. Малко е трудно, защото се прави, създава се афиша, той се създава в определени дати, имаме си срокове, и след като се пусне, тогава те първа да се прави този пакет,
е вече безсмислено, особено интереса, когато е толкова засилен. Най-вероятно най-трудното комбиниране на датите и организационните аспекти на фестивала е при уговарянето на международните участия в него. Лесно ли ви беше да привлечете театъра от Стумица и този частен театър от Турция? Не, никак не ни беше лесно, защото театъра от Стумица тъй ми скъпичка постановката, но в крайна сметка някакси те са стари наши приятели, участвали са в този фестивал и може би по-лесно приеха поканата. Театъра Дурак от Истанбул, между другото тая постановка преди две издания сме я канили, но не можеше да дойде, защото участваха в други фестивали. А след това имахме други две така насочени кандидатури от Прага, един театър с постановка на пиеса на Стефан Цанев и също на Стефан Цанев в Истанбул, друга постановка на просто достатъчно популярни и работещи и заети са артистите, които участват в това, та точно в този период не могат да дойдат. Ето това ни е работата, която се свършва в този раздел международно участие. С това си да отбележим, че имате интересна съпътстваща програма. Ма едно неформално представление сме поканили от едно сдружение, осъществено заедно с театър Сломато, нали, играно е там и то се казва Блажно надумване. И наш актьор също участва в това представление, наш актьор Илия Виделинов Атанасов, който от една година е при нас, студент на Пламен Марков, магистратура завършва също, играе в Слухови, играе в Скъпа Елена Сергеевна, в Фалшификатори. Ако трябва да поговорим и за непредставените на сцена текстове, които участват в конкурса, си струва да отбележим май едно своеобразно завръщане на Николай Гундеров в Шумен с неговия текст Хористи, написан заедно с Димитър Събов. Да. Също така участието на Иван Странджев и на Оля Стоянова, която вече присъства в този фестивал. И това са номинираните пиеси. Участвали са, кандидатствали са за номинация 26 заглавия. Селекционера Кремена Бабачева е избрала тия три заглавия. Как ще бъдат представените пред публиката? Свикнали сме това да става нестандартно с малко неочаквани режисьорски приеми. Ами да, всяка година търсим някаква нова форма. Имахте, ако си спомняте, представението в асансьора, на всеки етаж в театъра, от служебния вход нагоре. Всеки етаж беше аранжирана, така да се каже, една театрална обстановка. Сега обаче спирате на една по-възрожденска интериорна среда. Да, откъде е тръгнал театъра? Нали? От Сала Доброплодния, Добри Войников и ето ти знаем в къщата музея на Добри Войников. Но там, на бяло сладко, гости и участници ще представим тия три пиеси. Откъси от тях, заедно с авторите. Авторите ще бъдат представени. Журито, обикновено, аз го карам да мълчи или да участва с някой конкретен, но страничен въпрос. А после журито се взема решение дали да даде награда или да не даде първа награда на някой от тия три номинирани участника. Преди да изгледаме всичко от програмата, може би стоят да споделим предварителните очаквания. Още повече, че някои от заглавията вече спечелиха Икари, други пък са номинирани за Аскери. Да. Има ли представление, което е фаворит за наградите? Ако трябва вие да открехнете фаворит вратата. Фаворит на нашия фестивал? Да. О, не, аз първо не съм гледал всички заглавия. Затова имаме селекционер. Разчитам изцяло при създаването на афиша на селекционера, който е изгледал 3-6 заглавия. 3-6 постановки фактически по български заглавия. И от тях е избрала 10. Но не бива дори и да бях запознат по-подробно, по чисто театрална линия. И като зрител, и като специалист не бих участвал, защото журито има пълното право на това. И понеже чухте, че според Илия Раев най-важно е мнението на журито на фестивала и селекционера му, след минути ще ви срещнем и с Кремена Бабачева, селекционер на това 23-то издание на Думавите театрални празници. Your heart,
объркане този свят пееше певицата в тази песен. Ние преминаваме към мотото на 23-то издание на Международния фестивал Думави театрални празници, Нова българска драма в Шумен. Негов селекционер е Кремена Бабачева. Мотото е именно Играещия човек в разглобения век. Откъде идва това мото? Чуйте от Кремена Бабачева. Ами ви почти казахте откъде. Играещия човек, но в това мото не е конкретно този неговия Homo Ludens. Това е играещия човек, който през вековете още от древногръцкия театър, през Ренесанса, при Шекспир винаги е имал в някакви обстоятелства. И пак при Шекспир дойде този разглобен век. И някак си ми се стори, че тези две понятия носят въздуха на времето, в което живее. Времето до някъде е доминирано и от виртуалните игри. Можем ли чрез играта, било тя в театъра или през видеоекрана, да съберем света, да го направим разбираем и по-добър? Мисля, че е едно красиво пожелание. Аз съм песимист в това отношение. Ако можеш изкуството да облагородява, друг би бил 21 век. Но все пак театъра, изкуството се прави за хора, които имат необходимост от него. За съжаление, те не са мнозинство, но винаги са съществували и винаги те са носили движението. А може ли гласа на изкуството и гласа на театъра да артикулира този свят, ако не да разрешава проблемите му? Те не биха могли да съществуват. Нито театър, нито изкуството без съвременната дата, без това, което е около твореца, това, което е ежедневието му. От него вече той превръща по някакъв начин това в елемент от изкуството. Как тогава този разглобен век, това съзнание за граничност и за криза, присъства в спектаклите, които сте избрали да бъдат част от програмата на това издание на фестивала? Аз ще бъда съвсем откровена към вас. Поначало на какъвто и да е фестивал, на каквото и да е друго явление, в него винаги не се иска да има някакъв артистизъм, някакво намигване и в никакъв случай не бих казала, че всички заглавия са подчинени именно на това мото. Почти всяка съвременна творба би могла да се включи в едно такова мото. Но наистина, тук е няколко заглавията носят този дух на различния поглед към времето. Исках да спомена, че 10 номинации има за Скери и Икари от фестивала. А ние сме правили селекцията много преди да излязат и Икарите, и Аскерите. Възвишение на Милен Русков и драматизацията на Александър Секулов и Иван Добчев. Мисля, че там българина, всеки един от нас, ще види нещо друго, нещо позабравено в самия себе си. Не искам да философствам върху този роман, защото много се говори. Много ме изненадва факта, че Икар даде награда на Добчев, а спектакъла не съществува дори в номинациите на Аскерите. Непонятно ми е това. Ако погледнем към останалите участващи театрални трупи и заглавия, като че ли има продукти насочени към младежката публика и към по-възрастните поколения, в това отношение фестивалът май се опитва да говори на всички. Добрият спектакъл, добрата драматургия, те нямат конкретен адрес. Но в този смисъл и всички от тези заглавия, те не могат да кажат, че едни са за по-възрастна публика, другите са за по-млада. Бих казала, че две много млади представления. Това са Изкушение по Елин Пелин на Сливенския театър, където играят само млади актьори, и Робин на театър Възраждане, където също играе на чисто млада трупа. Да, има и представления, които са от млади за млади, в един по-конкретен адрес. Като че ли има и експерименти с театъра или поне формати, които не са ни много известни и популярни. Виждаме програмата на фестивала Невидимите номер 3 дом, един документален театър. Аз много се радвам, че този спектакъл, даже думата спектакъл, не знам дали да употребят в случая, ще привлече шумници, защото документалният театър отдавна се играе в Европа. И това са пионерите в България, Неда Соколовска. Тя за първи път започна с поредицата от спектаклите, и които прави. Така вече доказват, че в България съществува на много, много сериозно ниво документален театър. Все още той се играе само в Червената къща, но аз имам надежда, че срещайки се с повече публика, ще стане много по-популярен в България. Интересно е, че селектирайки участващите заглавия в фестивала, не виждаме заглавия от Народния театър. Знаем, че това не е защото нямате идея да поканите тяхна постановка, защото те не искат да участват в подобен род фестивали. Какви са причините все пак Народния театър да отказва? Аз мисля, че тук формата не те, а директора на Народния театър, Павел Васев, казва, че Народния театър не може да участва в фестивали на конкурсен характер. В фестивали
фестивали с награден фонд. За съжаление, такива добри спектакли се лишава фестивала ни, когато в момента в Народния театър има на много добри български постановки и нови български пиеси, но това е. А не е ли парадоксално да могат да идват в Шумен театри от Македония, от Румъния, от Украина се идвали, да не може да стига Народния театър? Все пак разстоянието от София до Шумен не е чак толкова голямо. Как да не е парадоксално? Естествено, че е парадоксално. Но това го решава политиката на един театър и така, че ние сме безсилни. Никой не може да им нареди да участва, след като те така считат, че е редни. Да се спрем и на международното участие в това издание на фестивала. Две участия имаме от Македония и от... От Истанбул, от Турция. Фестивала все още е беден да може да си позволи да кани повече спектакли. Защото сам разбирате, че чуждите спектакли са много скъпи. От друга страна, все още контактите с нашите културни центрове и тяхните контакти с държавите си не предлагат много по-голям афиш от български заглавие. Очаквахме още едно заглавие да дойде, но в последния момент се отказаха. Значи все пак отчитате възможността да се търси по-интензивно сътрудничество с театрите извън България и защо не там да се играе по-често българска драматургия? Разбира се, разбира се. И това е една от задачите и на фестивала, и на нова българска драма. Но не подкрепена, пак повтарям, от нашите културни центрове, от нашите аташета по посолствата, трудно може да стане този контакт. И понеже преди да започнем този разговор, вие споделихте, че билетите за почти всички представления вече са продадени дни преди старта на фестивала. Това няма как да не ви радва. Разчитате ли? Дано да е така, дано така да не съм се го измислила. Такива ми са информациите. Това означава ли, че интересът към фестивала всъщност е традиционно висок и това е гаранция за успеха му и за битието му в бъдеще? Това, че и тази година ще има успех фестивала, в никакъв случай не е заслуга на селекционера. Просто сезона е такъв. Но аз съм присъствала на издания, в които на полупразна зала се играят. Така че не мога да кажа, че съвсем е традиционен. Да, от няколко години, и това го отдавам и на доброто ниво, на появата на нова българска драматургия. Защото не е малко това два поредни фестивала да са изключително с премиери на нови български пиеси. Миналата година бяха дори на дебюти и на режисьори, и на автори, а тази година са вече на автори с имена. Да покоментираме и трите участия, които идват в раздела непоставени на сцена пиеси. До някъде е интересно завръщането на Николай Гундеров към Шумен по този начин, с това му участие с негов текст, на Оля Стоянова, която също сме виждали с нейния текст в Шумен. Иван Странчев, един драматург и гран в Пловдивския театър. Аз не знам дали вашите слушатели знаят, че конкурсът за драматурги анонимен. По-рано бяхме 5 души, които бяхме журито. Сега от 3 години е сменен статута и пиесите ги чете и номинира само селекционера. И аз, когато отделих тези три заглавия, аз не знаех кои са авторите. И бях много щастлива, когато за всяко едно от тези заглавия се криеше доказано име. А за Иван Странчев, аз съм работила много години в Пловдивския театър, там сме правили две негови пиеси, един прекрасен поет. А Гундеров, отдавна българската сцена няма комедия. Отдавна на селекции на многото бих казала конкурси за драматургия, не се появява комедия. Сега тази комедия се нуждае при всички случаи. Самия Гундеров ще работи върху текста, убедена съм. Но това е голяма радост, че един такъв човек, който има друга култура, друг вкус за театър, не е без значение неговото възпитание в Чехия, театрално. Не е без значение, че той е работил с Иржи Менцел и това така дава друг дъх и на самата му комедия. Това сподели Кремена Бабачева, селекционер на идващото 23-то издание на Международния театрален фестивал Думеви театрални празници, нова българска драма. С още един от замесените в събитието хора ще ви срещнем след минути. Уважаеми слушатели, сега ще потърсим по телефона Милен Русков, български прозаик и преводач от английски, автор на три книги, Джобна енциклопедия на мистериите, Захвърлен в природата и Възвишение. Тъкмо по последния му текст, театърът в Пловдив направи постановка, селектирана за участие в Международния фестивал Думеви театрални празници нова българска драма. Как от един успешен роман се прави едно добро театрално представление, ще коментираме с Милен Русков, който е от другата страна на телефонната линия.
Книгата ти Възвишение спечели националната награда Христо Гаданов, както и националната награда Елия Сканети. Спектакълът на Пловдивския театър по нея пък донесе и кар на професор Иван Добчев за режисура. Постановката донесе и номинация за Аскер на Бойко Кръстанов в категорията дебют за ролята в спектакъла. Интересно ми е как самият ти гледаш на тези два различни успеха и разчиташ ли театралното битие да бъде толкова успешно, колкото и литературното на Възвишение? Много се радвам на успеха на театъра. Мисля, че той го заслужава, защото Иван Добчев направи хубава постановка. Дали съм разчитал на успех на пиесата? По-скоро да, но може би не бях сигурен, че ще има толкова голям успех, защото тя има много голям успех, играе се на всякъде на пълни салони, билетите слушат много бързо. Надявах се да стане така, да. Никаква увереност, разбира се, не се има. Доколко успеха се дължи на носталгията на българина по родните авантюрни сюжети от Възраждането, от липсата на подобен род сблъскване с високото и с ниското в един и същ текст, театрален или литературен? Предполагам, че това е основният притегляш мотив у хората, както към книгата, така и към спектакла. Той е двустранен, както ти каза, от една страна има носталгия към Възраждането, а от друга страна има особена стилистична привлекателност текста от там и спектакла, която се състои в това, че високото и ниското, смешното и тъжното, героичното и тарикатско, да те скажа, се сливат в едно, в едни хора много често. Това е много нетипичен начин на писане, нетипичен начин на разказване за българската литература. Сравнително рядко се появяват такива книги. Това е втората стилистична причина за интереса и към книгата, и към спектакъла. А какво променихте, за да стане спектакъл възможен, защото книгата е доста пространна и доста сюжети и случки, обема в себе си? Какво остана извън сцената? От доста сюжети трябва да остане един. Всичко, което е излишно, или по-скоро без което може да се мине, за да се разкаже един сюжет, една история, беше съкратено. Това ще се кул, защото това по-скоро е негов принос, негово решение. Се спря върху историята с парите, обира на съзната, скриването на парите и след това превръщането на парите в причина за предателството на Асенчо. В книгата е малко по-сложна работа. Предателството на Асенчо не се дължи само на парите. Но в спектакла това е опростено, сведено до една права линия, иначе тази линия ще през много извилисти пътеки книги да бъде събрана в 2 часа, както е спектакла. Тоест, трябва малко да се изправи сюжета, да се лиши от подробности, да се опусти и да се сведе до някаква сравнително права сюжетна линия. И това е, което Иван Добчев и Сашо Секулов направиха. Интересно е, че историята на спектакъла Възвишение беше белязана от един инцидент, при който изгоря сцената на театъра в Пловдив и това май до някъде попречи на премиерата на постановката. Прие ли това като знак от съдбата или като знамение или изобщо пък не му обърна внимание? Нито като едното, нито като другото го приях, нито ми се вижда знак от съдбата, нито пък бих могъл да не му обърна внимание. Аз съм никак сигурен, че този пожар беше случайен, но така или иначе, понеже е много трудно да се каже кой и защо би имал интерес да го направи. Така и остана неясно какво точно се е случило. Интересно е, че във времето, в което повечето от авторите настояват за глобализация на литературата и на културата ни, за едно своеобразно обръщане и към Европа и към света, ти си склонен в същия момент да се обърнеш към българските истории и сюжети. Това не те ли прави несвоевременен в някакъв смисъл, подобен на позитивния смисъл на този израз у Ницше, примерно, и доколко оригиналността и идентичността на човека в културата и литературата изисква една такава универсална несвоевременност и несъвпадение с другите наоколо? Всъщност аз съм много своевременен, но в световен аспект. Т.е. такова обръщане, за каквото си говориш към своите неща, известно разочарование от глобализма и нежелание той да се следва. Има струва ми се в цяла Европа, в западната и част на мен. Това е много модерен, актуален процес, но поне в България нещата се движат с 10-15 години назад. Това, което е модерно тук, е станало старомодно по света, това, което е модерно по света, изглежда старомодното в България, просто е известно разминаване във времето. Те очакваме, значи, и други текстове, проблематизиращи локализациите и антиглобалните тематизации на миналото или настоящето ни. Не, аз не
трябва това. Аз не тематизирам локализацията, нито пък там ти глобални тенденции. Аз пиша за неща, които са ми интересни. И локалните неща започват да се стават все по-интересни на хората, поне в развития свят. Значи това е парадокса. Колкото по-неразвит си, толкова по-глобален искаш да ставаш, колкото по-развита е своята страна и култура, толкова повече тя, може би понеже чувства в някакъв смисъл застрашена, толкова повече се интересува от самата себе си. Между другото, в страница с големи и силни култури, в това число и тези, които минават за движещите сили на глобализацията, например в Англия и в Америка, има много малък интерес към чуждите неща, което можеш да видиш от на процента на преводните книги, например. По това можеш да съдиш. В Англия преводните книги са най-малко струвани са в целия развит свят. Те са 2,5% от книжния пазар. В Америка са 3,5%. Та може би е свързано и с размера на езиковата общност. Колкото по-малка е тя, толкова повече разчита на преводи и на преводна литература. Това е много важна причина, но в Германия, например, немски език е голям. Процента на преводите е 33. Тоест, въобще не става дума за големина, за големината на езика. Има други причини това. Тъпо културни причини. И че това, което искам да ти кажа, беше да ти дам един пример за това, че много големи култури, които биват смятани за флагмани на глобализацията, всъщност са много внимателно зрени в себе си и не проявяват кой знае какъв голям интерес към света и за обикалящите ги. Общо взето, струва ми се, че стремежът да се глобализираш е част от стремежът да се модернизираш, което е комплекс на малките и изостанали народи. Този комплекс може да търси своето оправдание в 500-годишното турско-робство, което си го повтаряме от преди освобождението, може да бъде разчетен и във възраждането ни като закъсняло просвещение. Можем да го открием и днес. Ще изживеем ли изобщо този свой комплекс на закъснялата нация, на малкия народ, на малката култура? Ами, надявам се да го изживеем. Няма да стане лесно. Българите ми се виждат много комплексирани хора в това отношение и постоянно желаят да се покажат колко са модерни, колко са напредничави, какви големи европейци са станали, което общо взето ги кара да правят глупости и да изглеждат смешни. Може би малко по малко. След не малко време обаче този комплекс ще бъде проблем. И в край ми се ще да те попитам, каква публика би искал да видиш в залата за спектакъла Възвишение в Шумен и ще допадне ли това представление на хората, които вече са харесали книгата ти? Не знам. За хората, които са чели книгата, спектакълът е най-рискован спрямо точно тази категория хора. А те са, разбира се, първите, които идват и гледат спектакъла. Много трудно е да се направи спектакъл или филм, който да бъде на равнището на една добра книга. По проста причина, че добрите книги обикновено са много по-сложни от спектаклите или филмите по тях. Не на последно място, защото разполагат с много по-големи обеми. Да кажем, ако прочитането на Възвишение, която е книга от 400 страници, ако четеш по 5 минути една страница, става 2000 минути, а един спектакъл е 120 минути. Трудно е да събереш нещо, което четеш 2000 минути в нещо, което се играе 120 минути. Повечето читатели на книгата също харесват спектакъла. Разбира се, всеки от тях с различни оговорки. Един казва, мен ми липса това, друг казва, мен ми липса второто, трети казва, мен ми липса третото. Но общо взето са съгласни и затова и спектакъл има успех. Чедовчев и Сикув са направили в крайна краища хубава драматизация на книгата. Претворили се добре на сцена. Понеже самият ти спомена преди малко филм, мислил ли си за варианта да участваш в филмова продукция по-възвишени? Ами, мисля съм, да, и имахме два опита с двама продуценти, само че не успяхме да се договорим и опитите ни завършиха несполучливо. В бъдеще, ако намеря продуцент, с който да се договоря, ще направим филм. Докато чакаме евентуалния филм по Възвишение, можем да се насладим на спектакъла на Пловдивския театър по романа. Ще се играе в Шумен на 11 май от 7 часа вечерта в програмата на Международния фестивал Думави театрални празници Нова българска драма, който пък продължава до 16 май в Шумен. Реклама.
Телефон 855-121. Уважаеми слушатели, това беше всичко от нас и предаването Без рамки днес. За вас работиха Антони Димов и музикалния редактор Даниил Денчев. Останете с програмата на Радио Шуман.